Подготвяме се за пътуването. И в кемпера е паднала бомба. Няколко часа по-късно кемпера е готов. Багажа е прибран. Изчистено е. Списъка е написан. Трябва да почнем да го отмятаме. Къде отиваме на море? В Гърция. Да. Ади? Да. Да не лягаш да спиш. Тръгваме. Стигнахме Маказа. Няма много коли. Митко заспа. Ади е будна и чака първата спирка да се разтъпчи. И да. Да се гмурка. Къде ще се гмуркаш? По ръкичката. Ще дам една купа да се гмуркаш, искаш ли? Ето пред нас се вижда морето. Тати яде. Мама кара вместо него. Сега отиваме на рекичката. Топло ли е? Митко! Клякай на гърба. Давай на гръбчето. Бягай, Ади! Николайчо се грижи гледката да ни е още по-красива.
Добро утро. Вързани са. Се носа в кафес. Мамо, къде сме? Още сме си в Гърция. Пътуваме, мамо. Имам предвид, на граница ли сме? Не сме на граница, на плащателница. Пак ли? Пак, много са. Мите! Без край. Мите! Да отвързвам ли леглото? Като лъв си. Мамо? Лъв в клетка. Достигнахме за една кратка спирка минералната рекичка. Къде? Ще се пързаляш ли там? Поне се за въжето. Остави това. Поставя ключовете. Леко, Мите! По-топло ли е оттам? Отбихме се до горещите минерални извори и сега продължаваме към целта Пелопонес. Малко да се разтъпчем. Ади? Давай, мамо. Вече сме в Нафлио. Нафлио, на къде си? Нагоре ми дава. Щом ти дава, давай нагоре. Като гледам как се спряли колите, какъв е шанса да има места горе? Паркирахме на плажа, точно под крепостта. Сега ще чакаме Митко да се наспи и отиваме. А ти готова ли си? Да. Спинка и Николайчо. Туристи на разходка. Да. Ники, това кораб ли е или е лодка? Или яхта? Какво е това?
деца, кажете сега, харесва ли ви градчето? Да. На какво мириши? На храна. На пилтата. Разходката приключи. Да. Но спането започна. Не, още започна, след малко започва. Ади виж как свети крепостта, мамо. Има ли хора горе сега? Не знам. Какво не искаш, мама? Още няма да спим, бе, мамо. Ще идем да погледаме кораба. Айде. Стигнахме в нашата къщичка. От едната страна се вижда това. От другата това. Добро утро, ние се събудихме. Спахме на това невероятно място. На пристанището в Напфлил. Там след лодки. Ето тук е плаж. Мамо, патките, видя ли ги? Ай, патки ли има на този плаж? Скачай ми те! Не, ще го отдавиш, как ти накончи. Чакай малко. Та-дам!
Плаща номер 2 за днес. Ади, взели си очилата? Николайчо, знаеш къде се намираме? Геролименос. Сразиме. Хайде! Да направим един бърз тигел на селото. Да не се паркира, мамо, пише, че е забранено. Пак пиши. Ето къде е паркирано кемперчето. Ма, кола е мотор? Мамо! Ади, харесва ли ти, мамо? Искаш ли да поскачаш? Тука. Да. А не ги няма очилата? Без? Ади, това ни е трети плаж за днес. Ето е камбанката, мите. Виж камбаната. Мамо? Да, мамо. А никой няма следване. Ето. Плажа ни беше хубав, мамо, обаче пък гледката е страхотна. Бързо приготвяне на вечерята. Тук красивите гледки не спират. През 2 завоя спираме да снимаме нещо. Да ти кажа ли в кой град сме? Кой? И да се знае къде се разхождаме. В град Гитил. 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 Митко му викаше Гичо. Оде. Колко е красив. Нали? Да. Да се снимам. Ето го, тати. Ето го, Митко. Тръгнали на разходка. Митко се е екипирал. Шапка, очила, бинокъл, всичко си има. Я да покажи самите! Ти си най-готиния. Мамо. Приключихме с разходката, защото е много горещо. Разгледахме набързо града, хапнахме по един сладолед. Ади, сега на къде се отправяме? Кой плаж? Покажи го. Не. И какво има на него? Ето този плаж. Да се надяваме да е спокойно. Не знам къде отива. Да види какво е вътре. Леко ми те.
следващата